Библията казва да се молим непрестанно. И повечето пъти ние се молим на Бог да ни даде неща. Ние се молим за любов, ние се молим за здраве и благословения. Молим се за финансовото ни състояние, но много рядко се молим Бог да премахне разни неща от живота ни. Особено нещата, от които не искаме да се откажем. Въпреки, че сме склонни да избягваме загубата, загубата може да бъде мощен инструмент. Загубата на работа може да бъде раждането на бизнес. Приятел, с който прекъсвате взаимоотношения, всъщност може да бъде Божият начин да сте заобиколени само от хора, които ще ви бъдат от помощ. Хора, които ще ви насърчават и ще ви тласкат към нови висоти в вашата вяра. Понякога отговорът на вашите молитви може да бъде това, което губите. Защото не всичко свързано с вас е добро за вас. Не всичко, което желаете, е полезно за вас. Може да искате дадена врата да бъде отворена. Може да искате дадена възможност. Но Бог знае дали това, което искате, е добро за вас. Понякога отговорът на вашата молитва може да бъде това, което губите. Господ е винаги милостив и верен до толкова, че няма да позволи това, което искаме, да ни навреди. Той е толкова милостив, че ще използва нашата загуба за наше добро. И в повечето случаи той ще отнеме нещо от нас, за да ни даде по-добро. Ако не са загубите ни, няма да се издигнем до нивото, което сме днес. Борбите, които изгубихме вчера, ни довеждат до победите ни днес. Едно от нещата, които ми харесват в Бога, е, че Неговите пътища не са като нашите пътища. Това, което Бог прави, Неговите начини, това как Той работи, е извън нашето разбиране. Начинът, по който Бог избира да отговори на молитвите ни, може да не е винаги това, което ние очакваме. Понякога на молитвите ни наистина се отговаря с загуба. Понякога Бог отговаря на молитвите ви, като отнема нещо от вас. И това може да ви нарани. Но след това ще започнете да осъзнавате, че това болезнено преживяване е било скрито благословение. Може би хора ще се отдръпват от вас. Може би ще започнете да губите приятели, които обичате. Но по-късно разбираш, че те са ти вредели повече, отколкото са ти помагали. И така всъщност Бог отговаря на вашата молитва да премахне всичко от живота ви, което ви пречи, което ви вреди да израствате. Може би сте прекратили взаимоотношения с някой, но в резултат на това вие сте прекратили безпокойството, което сте получавали в резултат на това взаимоотношение. Започвате да се чувствате по-свободни и по-щастливи, точно както сте се молили. Може би сте загубили възможност, която много сте искали, но по-късно разбирате, че Бог ви е подготвил нещо по-добро. Във всички тези ситуации, може би в началото няма да забележите положителните последици, но един ден, когато погледнете назад, ще видите как Бог всъщност е бил милостив, като е премахнал този човек, тази връзка или тази възможност от живота ви. Разбира се, нищо от това не е изненада за Бог. Исаия 55:8 казва: Защото моите помисли не са като вашите помисли, нито вашите пътища като моите пътища, казва Господ. Колкото и Бог да мрази да вижда болката ни, Той знае, че понякога болката е необходима за нашата радост
в крайна сметка. Ние трябва от време на време да преживяваме загуби, за да растем. Бог знае точно от какво имаме нужда и точно в кой момент. Просто трябва да му се доверим. Ние просто трябва да го оставим да работи по начина, по който само той може да го направи. Защото всички имаме слепи зони. Зони от нашия живот, които са нездравословни или токсични за връзката ни с Бог. И ние дори не осъзнаваме това. Но в Неговата милост Бог се намесва и премахва тези неща за нас и ги заменя с нещо по-добро. Така че, точно сега, ако преживявате загуба, ако преминавате през сезон на разочарование, помислете за възможността Бог да отговаря на молитвите ви по нетрадиционен начин. Помислете за възможността. Чрез тази загуба Той пренарежда живота ви. Чрез тази загуба Той ви укрепва. Чрез тази загуба Той ви води към по-добро. Бог не винаги отговаря на молитвите ни по начина, по който ние искаме. Но Той винаги ни дава точно това, от което се нуждаем. Исус ни предупреди, че животът ни няма да бъде лесен. Ще се сблъскваме с трудности. Не всичко ще върви така, както искаме. Може да се наложи да се сблъскаме и с болести, трагедии и природни или икономически бедствия. И о да, и с дявола. Когато ви казвам тези неща, може би ще има хора, които ще се притеснят, но почакайте да чуете какво казва Йоан 16 глава 33 стих. Това ви казах, за да имате в мене мир. В света имате скръб, но дерзайте, аз победих света. Така че имайте мир. Тези думи на Исус имат за цел да повдигнат вярата ни, да укрепят духът ни и да ни дадат надежда и мир. Когато сме в борба, може да бъде лесно да си помислим, че Бог ни е изоставил. В крайна сметка, Той има силата да ни избави само с една дума. Може да накара цялата ни болка да изчезне за миг. Но по принцип, това не е начина, по който Бог работи. Понякога Той позволява да преминем през дълбоки води, преди да осигури изход. Но това не означава, че Той не ни обича. Това не означава, че Той ни е изоставил. А това означава, че има по-добър план, дори и да не го разбираме.